Така. Много се радвам, мили приятели, че сме пак заедно и че сте дошли тук. Сърцето наистина толкова ми е пълно, че нямам думи как да го изразя. Чувствам само една безкрайна топлина и една огромна светлина, която се лее отгоре и която слиза. Видима или невидима, тя е тука, тя присъства. Няма къде да е друга. Защото един френски поет и писател, който много обичам и уважавам, Антуан де Сент-Екзюпери, казва: благодаря ти, Господи, за най-големия дар, който си дал на човека. Това е общуването между хора. От общуването се ражда любовта. Така. Прекрасна беше молитвата и се повдигна вибрацията и всичко е ясно. Аз няма да бъда този път да се разпространява много, а само ще кажа или пак ще сложа жалоните на онова, към който трябва да си съсредоточим вниманието, защото то е много важно за всички нас, а от нас ще се разпространи към другите с думи или без думи, няма никакво значение. Разберете. Словото, което сега слушате, и тази вибрация остава всеки един от нас. И дори само присъствието, когато седнете да си пиете с приятелите, с приятел или с приятелка кафето, ще предадете тази вибрация и на другите. Затова, когато се събираме такива духовни общности, служители на светлината, които когато добием опис, ще станем апостоли на светлината, по висша степен и длъжност, значи съзнателно, ние дори несъзнателно разпространяваме светлината. Исках темата да бъде днеска, защото е важна, царството земно и царството Божие и разликата между тях. Има разлика, има известна ограда, известна бариера, което най-напред нашето съзнание трябва да прескочи и след това много по-лесно ще мине физическото ни тяло и ще замине нататък. Точно между това, а това са две неща. Царството земно е нишата природа на човека, царството Божие е висшата природа, съзнанието на човека е висшето. И може да го определим последния прост и обикновен начин. Ако погледнем седемте смъртни граха според религията и църквата, се намираме в царството земно. Ако погледнем седемте благодетелства или добродетелства, които отговарят по брой и по значение на греховете, ние вече се намираме в новото измерение в царството Божие. Ето как стоят нещата. Ако разгледаме дори и десетте Божи заповеди, внимателно, понеже всичко е символ в Библията, пак ще видим, че първите пет са дадени заповеди, са казани силно, разбира се, защото Бог не заповядва. Той наставлява, дава наставления, дава напътствия, но твърдо никога не казва, защото е оставил свободната воля на човека. Значи, но първите пет може да ги възприемем наистина като прекрасни напътствия, вторите пет вече като задължително условие за по-добър начин на мислене, на живот и на съществуване. Цитирам десетте Божи заповеди и всяка една ще я коментирам за по-малко от минута. Аз съм Господ, Бог твой, да нямаш други богове освен мен. Прекрасно. Това е най-висшата същност във Вселената. Най-чистото същество, ако го вземем като същество или като същност. Бог. Бога е мисълта, Словото и светлината. Най-доброто от най-доброто. Чистотата, милосърдието, саможертвата. Всички концентрирани и най-силни добродетели. И наистина, сочи се за пример. Второто е
Не си прави комини никакво изображение на това, що е горе на небето, що е долу на земята, що е на земята и под водата. Не им се клани и не им служи. Значи, всичко това, което е извън обсека на Бога, а това наистина са хиляди и хиляди астални същества, които са направени от нашите мисли и чувства, и стоят тук, защото са от нашите негативни, силно казано, лоши мисли, чувства и постъпки. Защо се подчиняваме? Те са създадени и са родени от нашите пороци. И затова е дадено това напътствие, а опътване. Да не се занимаваме с тях. Значи постепенно да изчистваме нашите пороци. Да не им даваме храна. Чисто и просто. Да не ги поливаме. Третото, което е, не изговаряй на празно името Божие. Това е самата истина. Защото хиляди, милиони и милиарди пъти по цялото земно кълбо от 2000 години насам, от когато се разпространява Христовата вяра, името на Бога е казано и то започва да губи онова значение и да изпразва думата. И сега ние отново го пълним със съдържание. И аз наистина, когато кажа Бог, се изпълвам целия, усещам как светлината ме бие веднага, целия изтъпва, където сега. Петите ми изтъпнаха и палците на краката. Когато кажа думата любов, е същото. Хората хиляди пъти, милиони пъти казват мир, хармония, обич, Бог, Господ, молитви. Нищо. Това е изпразено от съдържание. И затова, когато го казваш, кажи го наистина от сърце. С огромно чувство на обич, на признателност, на благодарност и на уважение, няма начин да не подейства. Това съм се убедил 1 милион пъти, че действа. Но когато нещо се повтаря и става тривиално и обикновено, ти не му обръщаш внимание. А божествените съвършенства, истини и всичко останало е на една ръка да стоя над нас. Той е около нас. Той е у нас самите. Помни съботния ден да го светиш за християните неделния ден. 6 дни в седмицата да работи и върши в тях всичките си работи, а 7-ния ден помни почивния ден, че е ден на Бога. Това какво означава? Означава, че ние 6 дена може да бъдем в суматохата, в голямата мелница на живота, където и ще да сме. Дори най-натоварени да сме. Служители в банка, служители в някакъв офис, служители на борсата, където всяка секунда ти бият импулси в главата от целия свят и те правят наистина, те правят неадекватно. Но 6 дни. 7-ия ден си длъжен да изкараш в пълен покой, тишина и спокойствие, за да може светлата сила, която слиза, да работи с теб. Иначе, просто все повече и повече става тая привърнаност към шумните неща и когато се привере човек от борсата, той пуска до дупка музикалната система, гледа телевизия или чете вестници и продължава да му се промива мозъка. Той вече не може без тая суматоха. Следователно, това човек също трябва да го изпълнява. Петото. Уважавай баща си и майка си, за да ти да бъде добре и да живееш дълго на земя. В смисъл баща ти и майка. Кои са баща ти, кои са майките? Всичко е символ. И въпреки всичко, дори и родителите си да ги уважаваш, защото чрез тях ти е даден физическия живот и възможност на земята да дойдеш във великото училище на живота и да изкараш тази школа. Бащата и майката, освен това са земята и небето. Двете страни на неща. Така че, когато уважаваш баща си и майка си, ти уважаваш женския принцип и мъжкия принцип, които водят Вселената напред. Те дърпат. Те са двигатели. Оттам нататък започват. Не убивай. Не е казано не убивай човек. Не убивай нищо.
нищо. Дори когато чупиш един камък, една скала, когато се прави една кариера, това е една каверна от жизненото живо тяло на нашата майка земя. Когато се копае една шахта, една галерия, една мина. И когато земните богатства, органите се копаят на нашата майка и се казват полезни и изкопаеми, на мен ми трепери под лъжичката. Защото знам за какво става въпрос. Скоро четох едно прекрасно стихотворение, моята приятелка Силвина го прочете, от Христо Фотев, един български поет. Лов на делфини. И казва, да, престъплението, излязохме с мрежите и убивахме делфините в мрежите. Престъплението много приличаше на работа. А ние приличахме, а ние убивахме нашите приятели. Убийството е голямо престъпление. Това е върха на насилието, знаете, самоубийството и убийството. Епохата на насилието изтича и изтека. Идва епохата на любовта, на братството, приятелството, зачитането, взаимното, мирът и хармонията на човечеството и на тая планета Земя. Ако човечеството наистина не си научи урока, а то само чрез своето съзнание може да я спаси, тя ще експлодира. И до сега десетки пъти да го е направила, ако наистина не се е спасили светлите сили, които са повдигали съзнанието, и редица доброволци си идвали от другите светове тук, само и само да държат съзнанието на човека на тази висота, да го крепят, за да не може да загине този свят. След неубива е непрелюбодейство. Убийството изменя ДНК. ДНК-то, програмата, оттам се изменя всичко у човека и той не може да мине по-нататък. То остава в това изменение. В другото изменение няма насилие. Същото е и с непрелюбодействие. Значи, това е малко по-обширна тема, но любовта, дори и секса между хората, който е даден, е даден не тук така за сладострастие и да вземеш да поддържаш и подклаждаш порока у себе си, а е даден наистина да се съединяват мъжкия и женския принцип, двете начала и да правят нещо хармонично. Защото ако не си паснат сродите или андрогенните души напълно, те не могат да правят нищо. И тая дисхармония най-напред се предава на хората, тук на този свят, след това се разширява и се предава на цялата Вселена. Ако аз откъсна една тревичка, без да има нужда да я откъсна, цялата Вселена се заклаща леко така. Не се шегува. Заклаща се и като на Земята беше откъсната една тревичка, една жива, разумна същност, без да е необходимо. Вселена. Всичко се пише. Всичко се знае. Следователно, похотливостта, блудството или както и ще да го наречем. Нали? Това е един от големите смъртни грехове и пороци. И затова е казано и при заповедите. Не прелюбодействие. Черно. Не любодействие. Не прелюбодействие. Повече, отколкото трябва. Значи, първото е за създаване на поколението и когато мъжът и жената, значи, искат да положат туда, а това всеки любовен акт трябва да бъде с тая вътрешна нагласа. Да искаш другия човек и от другия човек да имаш поколение. И той иска от тебе поколение. Тогава е 100%. Вернея няма. Затова се любите. А не чисто и просто, защото се любите, за да си разтоварите физическите тела. Ами, а другите тела, които са много, те са 12. И 12 тук на Земята, които ще ни бъдат дадени. Сега вече се дава 8 тяло, 9, 10. Това са степени на съзнанието. Друга тема. Няма да навлизам в нея. Но когато се прави любов, дори секс, го прави наистина с любов и с обич към други. Иначе по-добре не го прави, защото винаги има обмен на карма.
Светия апостол Павел казва така. Всеки друг грях е извън тялото на човека, имайки физическото тяло. Но когато се съединяват мъжи и жената, се обменя карма и на физическо ниво. Не само на мисловно. Исус казва, ако пожелаеш една жена, вече си бил с нея. Край, това е ментално. Ментален грях. Има астален грях, чувствен грях. Чувствен грях, защото искаш плът, месо. 70 кг има и в магазин. Така е. Това е асталният грях. И физическия, който също е грях на това ниво. Следователно, по-добре от мен, знаете, и няма да се разпространявам, аз имам цяла така беседа за андрогинните двойки и за какво става въпрос там. И за съвпадащите се души, не само сродни, съвпадащи се души на Земята, когато е дошло времето, тогава. Иначе ще се влюбваме, ще се разлюбваме, ще се женим, ще се разженваме, ще не може да намерим този партньор, втори, трети, пети, да. Това е всичко опитност, това е школа, това ни е дадено. Още един нещо така ще кажа във връзка с това, защото това е най-силната тема между мъжки и женския пол. Значи, Бог, висшата разумна сила отгоре ни гледа. И който е искал да му обучава, аз заради това слизам тук и всеки един от нас в обучение, той ми дава 5 жени, 6-та няма да ми даде. Пенка, Иванка, Стоянка, Дараганка, не знам, 5. Но тия 5, разберете ме, имат един и същи характер. Имат едно и също нещо излъчване във всеко едно отношение и на мене ми е дадено свободното право, ама да избирам между 5-те. Не на още 5 или 50 или 100. Свободното право мога да отида при другите, но няма да си, ще си отида горе с ненаучен урок. И аз от тия 5-те, ако имам късмета да избера една, тя ще бъде като първата и като втората. Няма, грешка няма там. Той мисли, че като се разбере стаи, като вземе другата. Но ако не си е научил урока, и она е същата. Изглежда на ви, че не е същата, но става същата. Говоря за жените, но и за мъже е същото, нали? Независимо от пол. Следователно, грешка няма. Докато не си научиш урока, ще бъде така. Това ми е в крайна сметка мисълта. Така че колкото и да избираме, даваме с благодарност и с признателност към Бога. И защото човек мисли, че сега ще кажа още нещо, защото пак е във връзка с темата за натам, къде да търсиме вината. За недобре научения урок и за всичко, което е под слънцето, мога да кажа точно, отговорно и ясно, човек първото нещо, което трябва да обвинява себе си и да търси вината най-напред у себе си за нещата. Номер едно. Това е абсолютно номер едно. И се подписва. Сега ще кажа един прост пример, който ми се случи даже в Пловдив. Ако не ме лъже паметта. Преди няколко месеца седа спокойно под фен, понеже в градинката вътре масите бяха взети, взимам си едно кафе от станда, подпирам се на входа, където е на градината, къде е на кафенето, топло хубаво и си пия кафе. Приятелите ми много, всеки си върши работа. По едно време идва една жена с една пазарска чанта и с един бастун. Застава срещу мен и ме гледа. И вика, абе става брада ми, изглежда съм много мъдър човек. И аз вика, получи ме, точно съм. Добре, ама тя жената така и в прав текст и вето възрастна. Сигурно на 70 години. И вика, така като те гледам, да. Вика, добре, какво искаш да знаеш? И тя вика, там има една пека, може и да отидем да седнем. А пеката е по-натам на тротоара, така извън заведение. Вика, че не мога да стоя права. Виж, той е как. Тия простации, докторите, трети път ми чупат кръка, за да го наместят там, но не успяха. Дадох им 3000 лева. О, и почва. Ама, ни клекви, едно колене. Викам, добре, сега ще разбереме, дай да отидем да седим. Аз никаква работа си нямам. Чисто и просто седи си пие кафе. Сядаме с нея така. Аз и виждам излъчването, какво е на жената. Тя слава и вика, абе, като те гледам, ти вегетаранец ли си? Викам, да. Я съм вегетаранка 22 години. Това наистина слабичка така. И викам, добре, вегетаранка. О, прекрасно.
Викам, това е най-хубавото нещо и най-добрата новина, която ми казваш в момента за себе си. Географ, вегетариан. И сега, и започва тя една следната тирада. Най-лепе за докторите ги обърга от А до Я. И за, че още желязото и седи, затова ходи с бастун и така нататък. Добре, хубаво. И аз викам, и имала болест, и щитови бъдна жлеза, жлъчката, черния доп и бил болен и така нататък. И продължава и ми се оплаква. И вика, абе ти сигурно така си се занимаваш с билки, лечителство нещо да ми кажеш. Викам,